Бихте ли се представили на нашите читатели? Казвам се Игор Лазаренко и съм завеждащ отдел археология на Регионален исторически музей Варна. По професия съм археолог, работя в музея от 1998 година. Когато е самото му основаване? Всъщност историята на музейното дело във Варна започва още в края на 19 век, когато се създава Варненското археологическо дружество. Това е през 1887 година, а първата музейна сбирка е открита през следващата година с решение на Общинския съвет на град Варна. Става дума за 1888 година. Реално първата музейна сбирка в тази сграда, където се намираме в момента, е показана през 1895 година. Всъщност музеят се помещава в сградата на бившата геологическа гимназия. Тя е строена като сграда за най-голямото средно училище на Балканския полуостров. През края на, всъщност в самия края на 19 век, последното десетилетие, от 1892 до 1898 година. А самия музей, както стана дума, се помещава в тази сграда от 1983 година. А какво прави археологическия музей на Варна уникален? Самия музей, като разгледната площ, е най-голямата музейна площ за археологически музей, говоря на територията на днешна България. В него са показани колекции от различни епохи, които се започна още от мезолита и се стигне буквално до края на 19 век. Като разбира се, част от периодите, които са експонирани, не са толкова обект на археологията, колкото на модерната история, на етнографията. Но все пак това, което привлича най-много туристите във Варненския археологически музей, прословутия Варненски халкоритен некропол, по-скоро находките от него, където всъщност е открито най-голямото количество обработено злато, най-старото злато в света. В смисъл, в района има още няколко такива находища, но във Варненския музей се помещава най-голямата колекция от такива находки от некропола, който е разкрит в съвременния град Варна. А коя точно находка се хвали с най-голяма популярност, като най-интересна и има най-широка публика? Както стана дума, това е некропола и общо взето той привлича най-много туристи. И не само туристи, разбира се, и специалисти. Като някои от тях идват конкретно за да видят въпросното най-старо обработено злато. А каква е по-честа посещаемост на ученици или на възрастни хора? В зависимост от сезона, като цяло летните месеци има голяма посещаемост от туристически групи, които са с различна възраст. Говорим за семейства с деца. А зимните сезони приоритетно ученици, които след 15 септември до началото на месеца, когато учебната година, музея се посещава от организирани групи от училищата и от пенсионерските крузери, които се движат по Дунава. В този период се стоят с така преферентни цени за туристическите пътувания и голяма част от хората, които са по-навъзрастни, с по-малки приходи от Западна Европа приоритетно, посещават Варна през този период. И това са посетители в края на кращата да посрещам хората, които идват в града. А от кой исторически период са повечето находки в музея? Ами като цяло в музея има находки от всички периоди, които започнат от мезолита и се свърши до 19 век. Но това, което сме експонирали, приоритетно показваме голям обем от праистория. Говорим за римската епоха и от периода горе-долу от 1 до 7 век. И историята на средновековна Варна, тъй като все пак тук започва основането на българската държава, самото идване на според писмените извори, именно в околностите на Варна, така наречената Варна близо до Одесос. И фактически тук свършва и средновековната история на България, на българската държава. Говорят с разгрома на похода на Владислав III Варнича, който е последния опит за възстановяването под някаква форма на българската независимост. Че историята на Варна започва средновековната българска история, започва и свършва край Варна. А да, предвид всичко това и всички тези находки, може ли да се прецени кога точно е бил разцвета на Варна? Ами ако говорим за града Варна, не говорим за античния Одесос, периодите, които са най-така цветущи за този град, говорейки за археологическите епохи, е през 14 и след през 16 век, когато всъщност тук минава цялата търговия на средновековната българска държава с венециански търговци, с Западна Европа. Също това е пристанище, което се използва и от Влахия и Молдова, тъй като по цялото крайбрежие на север няма чак толкова много морски пристанища. И всъщност през османския период Варна до създаването на Одеса е най-големия черноморски град в западната част на Черно море. Така че всичко е минало през този град.
А в България коя е най-концентрираната местност, където има най-много археологически разкопки? За България няма да ви кажа, тъй като в принцип около всяко българско село има поне по 3-4 антични селища. Така че цялата територия на страната е с голяма концентрация на обекти, които могат да бъдат разработени като археологически обекти. Но без съмнение големите градове, съвременните градове са наследници на антични градове. И от тази гледна точка концентрацията на археологията, така хубави находки, говорим за архитектура, говорим за движими културни ценности, е концентрирана основно около големите градове. Разбира се, голяма част от населените места, за съжаление, са попаднали, както например в случая с Девня, в такива индустриални зони, които на практика са унищожили в голяма степен. А работите ли по някакви проекти? Скоро ще имате ли нови изложби? Всъщност работим по част от проекти, които са свързани с експонирането на музея. Това, което имате възможност да видите и вие, посетителите на музея, е изцяло обновената експозиция на археологическия музей. И тя е обновена по проект. Всъщност, другия проект, който в момента тече, е проектът за възстановяването на съвременяването на учебния музей, който би трябвало да приключи до година около април-май месец. А какво ви е мнението за скорошното откриване на вампирската гробница около Созопол? Какво мислите за това? Това са неща, които, така да се каже, са по-скоро атрактивни за пресата, за медиите, но като цяло това, което се представя за вампирското гребение, до голяма степен е традиционното обезвреждане на мъртви, така да се каже, което е разпространена практика във всички култури. Самата идея за вампирите е много късна, тя се появява през 19-20 век. Действително има в някои краища на България такива практики, които обезвреждат вампирите. Но като цяло в средновековието понятието вампир не съществува, така че твърдението, че от средновековието това, което се открива или е вампир, е несериозно. А според вас какво е културното наследство от нашето поколение от днешно време и за примерно 200-300 години по-напред? Какво бихме оставили ние за тях? Трудно ми е да ви отговоря на този въпрос, защото на практика нищо не може да се прецени от гледна точка на това какво ще бъде запазено. В края на краищата ние работим с това, което са ни оставили и по-скоро каквото е оцеляло от предишните епохи. Но на практика след 200-300 години не знам какво ще се запази. Тази сграда е на 100 години, изглежда добре, но съвременното строителство е такова, че рядко да скава толкова дълго време. Бихте ли ни разказали някоя интересна легенда за крепостта Калиакра? Крепостта Калиакра е малко се оказва в една по-далечна за Варненския музей област зона. Все пак това, което е популярно, има две популярни легенди. Едната е за съкровището на цар Лизимах, която всъщност се базира на историческо сведение, според което Лизимах е държал хазна на въпросния нов Тиризис. Разбира се, това е по-скоро така от кръга на иманярските истории, то по-скоро малчийските истории, където нещата са в големи количества и задължително принадлежат на някой цар. А другата е легенда, която е популяризирана, така да се каже, през 20 век, е с легенда за девойките, които са се хвърли от въпросната скала, въпросния нос. И въпросната легенда пък е показана с има един паметен знам, предполагам сте ходили на Калиакра, тези девойки са изобразени като скулптура. Така че това са двете популярни легенди за Калиакра. Коя историческа дестинация или забележителност бихте препоръчали на туристите в България? За Варна добре да се видяла Джама на Сърб, тъй като това е хем природно, хем историческо място. Действително красиво, разбира се, препоръчвам да посетят археологически музей. И от другите обекти, които имаме музейни, заслужава да се бъдат общо взето всички музеи, тъй като там сме показали историята на града. Но за външен обект, който е извън Варна, конкретно Джама на Сърб може би най-подходяща за туристите, които посещават Варна, разбира се, побити камъни. Но за България като цяло има много обекти, които заслужават да се видят. Не случайно на место туристически обекти, хората се обикалят с книжки и събират печатки. Просто където да отидете има какво си. А някакъв специален артефакт от вашия музей, който задължително те трябва да видят? Сега задължително е въпрос на избор какво ще видят. Ние все пак показваме доста голям обем паметници. Но така или иначе това, което привлича интереса, пак се връщаме това, че е халколитния микропол, който наистина е уникален, което си говорим. Това е паметник, който не може да се види на друго място. Който иска да гледа, например, Гърция, може да отиде да гледа паметници в Гърция, който иска да гледа римска култура, ще отиде да гледа нещата в Италия. И който иска да види Варненския халколитен микропол, артефактите от него, може да бъде във Варненския музей да види. Благодаря ви много.